Да намерим заедно добрата новина. Спомнете си за най-добрия човек, когото познавате. Изпратете ни неговата история, а ние ще я разкажем. В BTV новините. Търси добрата новина. Така протичат поне веднъж седмично сбирките на фентази клуба при читалище Възродена искра в Казанлък. Тези ученици са влюбени в фантастичните романи и филми. Те са и най-младите автори на фантастична книга за деца. Тя се казва "Въже от светлина", а дизайнът и илюстрациите в нея също са дело на децата. За две деца, които се изкачват по едно въже от светлина и отиват на луната и там срещат и нещо като извънземни и стават техни приятели. Според мен младите хора трябва да четат много повече литература, няма значение дали художествена или каквато и да е. Защото телевизията не може да се научи толкова много, колкото от една книга. В Деня на детето, 1 юни, 10 млади автори представят своето първо произведение. Те подготвят и нова, по-голяма книга.